Прайм-тайм продължава. Остават броени дни до Коледа, но украсата в Европа не е същата. За разликите преди и по време на енергийната криза ще ни разкаже Мария Кръстанова в The Cube. Здравейте, вие сте с The Cube. Да, точно така, Коледа почти дойде, но на фона на енергийната криза, в която се намираме, като че ли празничният дух не е същия. Знаете, че много европейски страни предприеха редица мерки, за да смекчат последствията от въпросната криза. Така, емблематични сгради, на които сме се наслаждавали до някои градски забележителности и дори мостове над река Дунав, всичките вече са с загасени светлини. На други места пък решиха да се приспособят почти с 90% към далеч по-щадящите LED светлини. Такова място е, например, град Брашов в Румъния. Интересно е обаче, че кризата послужи и на въображението за някои страни, които наложиха доста иновативни мерки. Например, в италианското планинско градче Бурно в Ламбордия, коледната елха е свързана с колела. Буквално всеки един от нас може да се качи на въпросните колела и колкото по-усилено върти педалите, толкова по-ярко свети елхата. От градската управа обаче са преценили да не поставят друга елха никъде из града, като по този начин искат да стимулират обществото да се осведоми и да пести повече енергия. За разлика от Съединените щати и Канада обаче, като че ли в Европа нямаме тази традиция да украсяваме богато своите домове. В този смисъл не е изненада, че не виждаме толкова ярко осветени къщите на нашите съседи, например. Тук обаче сме известни със своите коледни базари. Интересно е, че страни като Германия и Австрия, които са пословични буквално с тези коледни празненства, ги проведоха по абсолютно идентичен начин преди и сега по време на енергийната криза. Не е само това, но те опитват да прокарат и тезата, че всъщност коледните базари, обединявайки хората на едно място, подпомагат пестенето на енергия. Аргументът, който дават е, че ако хората не са на коледните пазари, цитирам, те със сигурност няма да стоят в някой тъмен ъгъл в домовете си. Това беше всичко от The Cube за днес, а сега останете с Prime Time.